Първа точка от решението определя възнаграждението на председателя на Общински съвет в град Добрич да бъде 90% от възнаграждението на кмета на общината с продължителност на работното време 6 часа при 5 дневна работна седмица. Размерът на възнаграждението при намалено работно време се определя професионално на неговата продължителност. И трета точка от решението. Председателя на Общински съвет се ползва и от правата, дадени му по чл. 26, алинея 2 и алинея 3, точка 1 и 2 от ЗМСМ. Първо казвам, че да бъде 90% от възнаграждението. Предлагам да бъде 90% от основното месечно възнаграждение на кмета. Обаче по-надолу казваме при 6 часово работно време, при 5-дневна работна седмица. Затова предлагам да стане определя основното месечно възнаграждение на председателя на Общинския съвет да бъде 67,5%, което е точното съотношение при 6 часова заедност през ден. Определя възнаграждение, че на председателя на Общински съвет в град Добрич ще бъде 90% от възнаграждението на кмета на общината. Приключваме. Точка 2. Процента, който предлагате 67,5, просто е въпрос на изчисление. И по един начин, и по другия начин се получават една и съща сума. Господин Атанасов, аз също съм съгласен с предложението на госпожа Буцова и ще да направя същите предложения, за да можем стрично да спазваме така, както са текстовете на Закона за местното самоуправление и местната администрация. Там е записано в член, в точка 1, че възнаграждението на председателя на Общинския съвет може да бъде до 90% от брутното трудово възнаграждение. От възнаграждението на кмета, точно както е цитирано. От възнаграждението на кмета, както е цитирано. Като логиката на закона е, че тук се има предвид възнаграждение, което е за пълен работен ден. Веднага следващия текст на ЗМСМА оказва, както и в нашия правилник е записано буквално, както е в закона, че когато председателя е с намалено работно време, неговото заплащане е пропорционално на намаленото работно време. А що се отнася до текстовете, които касаят член 26, алинея 3 и така нататък, т.е. правата на председателя на Общинския съвет изрично са упоменати в Закона за местното управление и местната администрация. И това дали ние ще го запишем в наша докладна, дали няма да го запишем, не би трябвало, ние не можем с наше решение да променяме, отменяме или каквото ще да правим с текстове на закон. Те всички се бъдаме, че ще казваме, съвсем ясно предложение, това е говорил не. Нека спазим формулировка така, както е формулирана от законодателя и по-точно ЗМСМА. Едно е размерът на възнаграждението, друго е продължителността на работното време. Така че формулировката на госпожа Бутова е по-точна. Конкретният размер, разбира се, ще бъде сигурно 67%, когато се преизчисли при работното време. Но правилната формулировка, според мен, е една. Правилната формулировка е, както и в член 26 от ЗМСМА, алинея 1 и там текстът е в един и същи член. В един член е цялата формулировка. От това съм се водил, когато съм направил по една. Продължителността на работното време, това е вече точка 2. Проект решение с 10 предложения. Продължителността на работното време се определя на 6 часа и 5 дневна работна седмица. Когато по точка 3 може да стане размерът на възнаграждението за намалено работно време се определя пропорционално на неговата продължителност и точка 4 се вече председател на общинския. Прочитах до главната и съм ги числил моментално за една минута до стотинка. Няма да казвам колко са, какво са. Стотинките. Толкова е ясно е докладната, че един обикновен съветник като Йордан Манов ги сметна веднага горе надолу всички неща. И да обиждаме сега общинската администрация, че мога да ги сметне
Но оставим тук една интересна договаря. Вашето изказване не е по процедура, в режим на гласуване сме, тъй че ще ви моля режим на гласуване за предложението, направено от госпожа Бутова, което току-що чухте. Приема направени се изменения от госпожа Бутова в текста. По същество е най-същото.